хора, аз съм Dark Games, с мен е Nick Star Games. Вие обаче няма да го чувате в видеото. И както виждате, в момента сме в един... Опа, извинявай! В момента сме в един онлайн сервер, играме двамата. И това ще бъде една съвсем нова поредица в канала. Мултиплеер поредица. Извинявай, без да искам. И направо почваме, бих казал, ненормално добре, защото до нас има спруслок гора, взехме малко шугаркейн, но отделно в спруслок гората има и сево. Вау! Взимай от те са sweet berries. Тук имам... Я ще им убирам къщите. Тук има чест. О, аз намерих такова дърво и много... смисъл много храна и 3 емералда. Тук нещо... Това има 2 врати, защо? Още... В тази къща също има чест. Още храна и дърво. И айрон ингъти. Саплинги. Убери им фермите. Чакай да видя. Така, що няма нищо. И си вземи по едно легло. Ясим. Убрали всички къщи? Убери фермите, аз отивам да доразгледам. Аз мисля като за начало да живееме тук. Това се оце. Така си влезал. Що не си взел това на картографа? Тук си взел честа. Чупи честовете. Да имаме. Брат. Той е моето синьо. Тук си взел всичко. Ей, това ще ни трябва също. Видял ли си? Пропуснал си един чест. Не е важни неща. В смисъл някакви емералди, още и някакви блокове. Виждам. Ама, нали аз точно ти го избрах? Тук гроб ли трябва да е това? What the fuck? Хора, вижте го. Какво трябва да е това? Аз съм откъм водната част. Да. Там има много тикви. Да, точно. Това гроб ли трябва да... Това гробище ли трябва да са? Да. Аз отивам да такъв... Качи се нагоре и да... Аз мисля да живеем в една голямата двуетажната къща на картографа. Аз съм там вече. Служи си ето като мен на легото. Нямах преди така точно до мене. Е, от тази страна. Sweet dreams! Мале, дано да не копирайт на клипа, защото пея. Ма то също сега го пеят, че не. Славам картографската маса. Защо си чупи легото? Ти от тук отгоре ли ще живееш? Тогава защо се сложи тук легото? А what? Ролбакна малко. Ти сложи чест, и аз ще сложа. Да. Не взимай още. Чакай, аз ще оправя тук вътре и ще ни доразвия. Ти отиди да таковаш.
Ти отиди да добереш селото. Аз тук ще довърша. Малко е тясно, ама... Какво да правиш? Е, да, да. Малко е тъпо, че хората не могат да те чуват. Хора, дайте лайк, ако искате другия епизод да се чува Ники. Да, чакай. Къде е капаната? Трябваше да е. Не, аз някъде тук бях видял камбана. А, ето я. И не забравяйте да се абонирате за канала, като струшите камбанката. Направо искам да я щупите тази камбана. Да, и сега понеже удряме камбаната и те всичките селени тръгнаха се прибират. Аз ще взема малко кобълстоун. Ти какво продаваш? Моля! То селен им продава Iron Mage, Sweeping Cage, 2 Sharpness, 2 Unbreaking, 2 Knockback, 1! Моля! Чакай, колко? 13 Emerald, аз имам 4. Продава Emeraldи за кол. Мале брат, отивам да копа за кол. Чакай, Ники, в никакъв случай не чупи е това. Ники. Защото така той ще си изгуби работата и после като му го дадем, пак ще продава нещо различно. О, виждам пещера. Да, виждам пещера и отвънка има кол. Yes. Значи... Аз взимам малко кобълстон в момента и ще се върна до къщата да сложа печки. За да взема после кобълстона, т.е. кола. И брато, то... А, и айрон! Ама нямам каменна кирка. Аз имам дърво, аз имам стак и нещо дърво. Еми... Аз си правя една каменна кирка. Печка за после. А, what? I don't know. Добре, аз почвам да копам кол и айрон, не знам за тебе. Ела при мен, аз ще ти дам кобълстон кирка. А ти си тук. Ако имаш дърво, си направи кобълстон кирка. Мале, тук колко много кол има! Тук има много кол! Yes! Имам 14 кол. То един емералд струва 15. Аз предлагам по-късно да вземе то меч. По-късно го вземе. Защото сега няма да успеем да нафармим за него. Тук обаче нищо друго не виждам. 4 айрон. Добре. Аз сега ще направя... О, купай, целият кол ни трябва. Ай, ти си тръгнал само надолу да купаеш. Ние няма как да ги щупим, защото нямаме айрон кирки. Да. Нали, аз само да намеря къде си купал. Твой тунели. Виждам малко купане. О, боже, това са твоите тунели.
А, майко, чакай, че аз тук е послезнем. А, майко. Пази се. Пази се, ела, ела тук към мен. Трябва да разшириме малко, че... Майко, това нещо е огромно. Стой, пази се, пази се. То крафтинг тейбъл ще го махнем. Майншафт? Вау. Ние си само един торч. Ти гадина мръсна. Аз тук що убих крипър. И два крипър още идват. А, не, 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 не. Чакай, къде си, къде си, къде си, къде си, къде си? А, виждам те. Чакай, че този скелет сега атакува мене. Ела така, ела така, ела така. Пачо, па, варварина. Варварина. Аз съм варварина. А, така. Майншафт? Имаш ли храна? Имаш ли храна или да ти дам? Ми, яжда е. Ми, аз имам хляб, аз имам хляб. Ще ти дам хляб. О, аз ще таковам, аз ще експорна, искам малко да експорна майншафта. Той има друг вход към него. Маля тук колко много кол. Още един тунел към майншафт. Ма не, то, това си е цяла пещера, бе, човек, смисъл. Помежду другото и в двата сървъра, този и предишния, намерихме майншафт. А, злато! Злато! Онзи сървър изобщо не почна добре. Тук почваме добре. Хора, сигурно ще слагам кадри. Когато говорим за предишния сървър, ще слагам кадри от предишното ни снимане. За да видите точно за какво стана въпрос. Беше наистина кошмар. Особено началото. Особено началото. Да, да, да. Еми да, защото ти първи влезна в сървъра и си чакай си кемпи там. Добре, и в миналия сървър ти пак намери диамант в вагонетка. Не, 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 аз се връщам, аз се връщам, аз се връщам, аз се връщам. Аз те виждам тебе. Се виждам ти името. А ти си под мене. Ти си под мене. Чакай малко, ето ме. Вагонетка. А това си го обрал вече. Е, брат, аз се заклещих в паяжина. Аз предлагам, връщам се. Взима яра, но ама... Аз се... А, и тук има яра.
Аз имам 30 айрон, брат. И аз имам стак... такова. Стак кобл... аспе коблстон. Такова бе. Кол и още 9, който ще го използваме за печки. Другото всичкото го продавам. Не, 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 защо тук трябва да има скелет? Не! Умри! О, не, бъгна ми, бъгна ми. На две сърца съм. Скелет умри. А, така. О, добре, убих го и ми се щупи брадичката. Аз се връщам. Проблема е, че трябва да се връщаме с блокове. Защото ти си купал само надолу. Нали знаеш, че и в двата случая пак трябва да се откупаш? Ай, майко, вънка е нощ. Мале, аз бързо трябва да се прибера. Не, аз нямам хънгър. Тък му си викам, бързо трябва да се прибера в къщата и някакво нямам хънгър. Нямам с какво да бягам. А, има два селяни, на които в момента спът на нашата легла. О, тук е тук, мале колко удобно, тук е този, който продава емералдите. Значи, аз имам 8 емералда, още малко и такова, ще можем да вземем меча. Еми, значи ние още сега ще можем да вземем меча. Е, как така не можеш да се върнеш? Откупай се! Стойте малко, хора, ай сега идвам. Така, хора, пак сме тук. Ти какво направи, бе? Няма да е лошо. Пак ли си изгуби, бе? А, аз те виждам. Виждам ти името. А, ето те! Ето те! Идвай! Бързо! Не, няма гадове. Затова ти казвам бързо. Бързо! Влизай вътре! Не! Спи, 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 спи! Натисни върху леглото! Просто натисни върху... Не! А, то вънка е нож вече, бе. Чакай. Стой, дай ми кола, дай ми кола, дай ми кола, дай ми кола. О, село! Брат, сериозно ли ще ми кажеш, че един емералд не ни стига? Брат, един емералд не стига! Стой! Стой! Трябва го изпека! Оставай го горе! Къде? Къде отиде селянина? Селянин? Селянин? Ало да? Ето го! Мале! При селянина има още няколко. И те май искат. О, той! А той продава камбана. What? Мале, този меч! Майко, този меч! Идвам! Хо-хо-хо-хо! Меч, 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 меч! О, да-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 да! Така, чай първо да си направим щит. След малко ще получиш първо да взема емералите, защото имаше 5 айрон. То се ли пак избяга на някъде?
Селю. Страш ми, Селю. Така. Благодаря. И... меч! Не, ня... значи, Ники... На Макс сърца ли си? Няма да те удара, няма да те удара, няма да те удара. Чакай, че искам да си хапна този пай. Така. Няма да те удара, бе, спокойно! Чакай да ти направя един такъв щит. Ти вече не имаш. Чакай, искам да се видя. О, сетъп! Маго! Хора, значи, току-що почваме оцеляването и някакво сме меч sweeping cage, 2 sharpness, 2 unbreaking, 2 и knockback 1. Това е sharpness 2, хора! Аз може от този селен исках да го убия. То селен исках в началото, преди да видя оферта, исках да го убия. Представиш си... Ай, стига си взимал айрон! Аз нямам каска! Ха! Мое! Мое. Сега. Чакай първо, на мен ми трябва да направя айрон кирка. Е, нали долу има злато, как ще купаем диаманти? За какво са ни диаманти ли? Добре, взимай там останали айрон, мен ми трябва. Аз ще посъда, тук до нас ще посъда sweet berries. Къде? На другия плаш. А, да, виждам. Чакай, аз ще досъдя още. Не. Sugarcane. Айрон кирка. Тук ще направим... Тук ще направим ни стъпало. Има меч. Нямам храна. Sweet berries? Така. Ей, аз искам малко храна. Чай да направя още една печка. Пази се от тая.
Гледай как ми е оставил само две айрон, нещастник. Добре. Само да си направя една малка кула. Е, сега идвам. Диди, знаеш какъв фейл ще стане, ако ни убие. Стой, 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 пази се, пази се, пази се. Голем! Шш, ало! Стой! Голем! Ти ли взе айрона? Ти си ли зачеш? Онлайн. Това път просто за покрепи. А? Това път за покрепи. От вчера си седи. Аз много си ще онлайн. Какво казвам? Тезно. Майка ми ще ми вземе бележка. Английски. А? Чакай, още един има. Къде си? Ти имаш броня. Хора, тежък фейл. Уф, понеже говорих с Ник по телефона, обаче ми падна батерията и стана щой. Нямаме батери. Добре. Защо спът? А, чакай, това вънка е нощ. Ето така. Ник, къде за бога? Чакай, той... Боже, той е почнал тук да купая. Защо? О, боже, Ник. Той е убил нещо. Аз тук малко лава. Пора ще се върна, ако открия нещо. Добре, някой да ми обясни. Как точно един блок тук ще има диаманти? Диаманти! Четири диаманта? Кой ти ги да?
Не мога да му пиша обаче в чата. Хора, вече излезнах от мината и пак си говоря с Ник. Да, вие не го чувате. Преди да свършим епизод, защото мисля тук някъде да го спирам, какво ще кажеш, Ник? Да не спирам епизода. Па, някой, да. Еми, добре, аз само тук ще обиколя около нашото море, така да се каже, за да видя дали има нещо от сорта на кораби. О, няма кораби, обаче намерих на по-хубаво нещо. От онези подводните сгради. Точно. Може да няма чест, не знам. Стой, аз ще го откъм. Тя ще се отдава. Кво бе? Кво? Умираш ли? Чакай, че и аз ще се отдава. Не, като гледаме само една сграда. Добре, само да приключа епизода. И така, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да се абонирате за канала, за да получавате извести, когато качваме още такива ненормално яки клипове, ненормално як контент. И да, за сега от нас, довиждане!